Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Вторник. Овен. Избегнете проблемите на вашето работно място. Не допускайте вашите колеги да ви изненадат със среща с непознати, които нямат място до вас, но се домогват до деловите ви планове. Телец. Сутринта сте планирали успешно начало на делови разговори. Ще ги проведете във ваша полза, ако сте избегнали личните проблеми и не сте променливи в настроението си. Близнаци. Не сте настроени за работа и мечтаете да се отдадете на развлечение, защото и на вас ви е нужна почивка. Служебните ви задължения обаче не търпят отлагане. По-добре се заемете с тях. Не рискувайте. Рак. Позволете на съдбата да ви дари успехи в личния и професионалния живот. Разчитайте на себе си и не се доверявайте на съветите на хора, които може да не са добронамерени. Лъв. Стабилни и успяващи сте както на работното място, така и ако сте се заели с активна и по-различна от обичайната кампания с цел представяне на вашата дейност. Не ви липсва увереност. Дева. Предстоят ви важни и дълго очаквани промени, които не допускат крайности в поведението и във вашите действия. Позволете на вашите колеги да ви помогнат. Везни. Ако прекалявате с хвалбите си, успехите ви ще предизвикат зависта на околните. Деловите срещи също ще са неуспешни. Прибързаността е забранена. Трудностите на пътя ви са преодолими. Скорпион. Делово пътуване зад граница, заради факта, че вашите партньори в чужбина работят, ще бъде успешно, ако не вреди на изпълнението на служебните ви задължения. Будите разочарование в колегите си. Стрелец. От вашата упоритост, комбинирана с състрадание заради проблемите на ваши близки и колеги, зависи да не провалите плановете си за деня. Не рискувайте! Козирог. Независимо, че промените в днешния ден са ви наложени от обстоятелствата, може да се възползвате от тях и с успех да осъществите професионалните си планове, които са във ваша полза. Водолей. Не се поддавайте на съвети, целящи да се впуснете в рисковани начинания в този ден. На работното си място не рискувайте, като обещаете да се включите в губещ проект, блокиращ шансовете ви за успех. Риби. Денят ви носи отлична възможност за себереализация и подобряване на финансовото състояние. Не обръщайте внимание на трудностите и не пилейте времето си в пътуване. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.